Сега в случая аз съм една голяма заспала гана, защото моста въпросния на Нормандия или на Нормандския мост е затворен от 8 до 9, сега е 8:30. И аз хем ги гледах табелите на идване с нощи и викам, а, голяма работа, Да, обаче моста е затворен, аз мога си викам голяма работа, моста е затворен. И викам, тука там. Абе, не е така как трябва да бъде. И неща, деца вика, трябва да изляза на изхода, няма как да бутам бариерите. И сега единственият вариант е да спра тука. Мисля, че автобусът обикаля на това кръгло, което подминах, а не на това кръгло, което идват и разкарват кучета тук. Е, фарчилният дакел или дакел май беше, ако не бъркам, няма значение. И единият вариант там, дето стоях, да остана да постоя още половин час, там 45 минути да минат, защото те станаха близо 3 часа карна. Това е единият вариант. Да, тук автобус не върви, което може би е плюса. Другия вариант, ай сега гледам, най-вероятно няма да стане. Аз обаче, понеже съм тъпо парче и упорито, деца вика, ще се пробвам. Сега ще видя, ще яде ли аз сам баница или няма да яде сам баница. Най-вероятно няма да стане, което означава, че ще трябва да го изкарам назад, нали? Мисля, че там някъде имаше изход или не, или съм грешка. Защото тук, не, може и да свия тук. Може и да свия, да. Да свия тука я да го отворя. Понеже няма никой няма да ми прави проблеми. Е тука да вляза да свия, да отида нататък, където се разхожда черното мъче. Другия вариант да пробвам да вляза отзад. Това ще ме пече слънцето. Тук ще съм на сянка, общо взето не е нещо кой знае по. Да видя отзад, не съм сигурен дали мога да се влезе. А улицата е там в далечината ми дава, че е затворена. Сега ще видя. Как се казва баш, ще еде ли е сам баница или... Или Ц. Ц, как се казва, Ц. Ц, няма да стане. И сега аз мога да обърна, тук не е невъзможно. Да се намушкам и да обърна. Ама ще трябва да правя ни гимнастики, ни маневри, които не са много комфортни за... За мъркучите не са много комфортни маневри, иначе спокойно мога да се спра тук. Си правя паузичка. Обаче я да видя улицата от там. Ели... Дръпна от тая такова. Ели или не е наистина затворена? Тук също е било предвидено нещо да има. Са затворили пътчето. И да. Някой мога да се навре отзад. Назад, пардон, аз по-отзад. Се навре назад, дето е малко по-дага. По-смел. Тук от този боядак нощно време е... Свирено е. Макар че тук няма много движение по тая улица. Другия вариант е тук да завърта и да се върна обратно. Там има разпирали камиони. Ама нали? Дали не мога да се набутам там? Що ми дава между другото, че е затворена тая улица? Това си работата. Аз какво да правя лекарели? Какво да правя магазина, деца? Нямам работа в магазина. Принципно да. Там да стоя, да ми тропат, да ми лопат, абсурдно е. А, не дойде некого зад и ще го направя точно така, как съм го замислил. Само да не се изцели някой бързак. Не е невъзможно да дойде някой бързак, разбира се. А отида аз на онзи, дед беше Леклерк Драйв. Там няма работа в онзи магазин. А може и да не е магазин, той може и паркинг да е. Така, като не гледам аз по табелите какво пише и се слуням са тука по сокаците. Както казах, е тука моспра. И няма кой да мине. В това време няма кой да мине. Аз ще отида, ще спра на Ле магазина. На голямата пирковка. Всъщност, що па разпирам там?
Може точно така. Схемата, оная схема. Точно така. По-добре ще е да вляза и тука. Я да видя. Да, по-добре ще е да вляза и тука. Защото там може и да не мога да изляза после. Тя ще го дръпна назад. Ще спръш, ще изчакам. И после ще изляза по същата схема. Някой ще каже, а ти можеш да го направиш и на отиване нататък. Можеше много неща да направя. Можеше и космонавт да стана. Както написа един, ти га си избрал този начин на работа. Тъпото е, че си го избрал този начин на работа ти сам. И е прав. Аз съм си го избрал сам този начин на работа. Аз всъщност, между другото, трябваше да го дръпна. Отида да го изнеса. Защото така не е добре. Така не е добре, защото няма много място нататък. Държи. Шо опреста. Няма много място нататък, ако го изнеса. После мога да бутна оградата. Да. Как казвам, да. Как беше? Геометрия, математика, чертане, писане. Ако го изнеса да отида по-нататъка, ще е място повече да се изнеса за левия завой. За десния мога да бутна и оградката. Обаче, ако остана тука, задницата няма да избяга повече на там. Тъмек няма да бутна оградката. Значи е по-добре тогава да остана тука, а да не се места в дясно. Защото ще навия ляв, ще изляза. После като тръгна навиям десен и тая мрежичка не може да изтеня. Я да видя. Айде бе. Ко стана бе да го иба другар? А, добре. Достатъчно. Не има нужда да го вкарам. Ептен в копривака. И само мога да се опъна да полежа. Ево, 8.35. Ема лежа. Шопна една прекрасна манджа.